Живеем в една нова реалност, която изисква да пренастроим из основи колективната отбрана на НАТО, заяви генералният секретар Йенс Столтенберг след срещата. Това изисква много повече присъствие на Алианса по източните му граници, включително постоянни групи в повишена готовност, повече бойни кораби и военна авиация, каза още Столтенберг. По думите му, военните министри са съгласили да изготвят планове как да бъде постигнато това, включително достигането на заложите цели в инвестициите за отбраната в размер на минимум 2% от националния брутен вътрешен продукт на отделните страни членки. НАТО не възнамерява да изпраща военни в Украина, посочи Столтенберг и подчерта, че Алиансът продължава да подсилва източния си фланг, което ще даде ясен сигнал, че е готов за всеки един възможен сценарий, включително руската инвазия в Украина да пререне на територията на пакт. Извънредната среща на военните министри на страните членки в НАТО се смята за генерална репетиция на обявената за 24-ти извънредна среща на върха, на която ще участва американският президент Джо Байден.